Станиславе, казвал ли съм ти, че това ми е едно от любимите места в студиото? Да, и аз се радвам, че... Че съм тук. Че си тук до мен. А, Гала, днес на гости са ни електродите на Philips. И днес съм взел тук този Airfryer, за да го изпробвам и аз, за да си кажа моето мнение. Всъщност аз още рано-рано сутринта така изпекох картофи и риба на него. Наистина се получава доста добре. Тук разполагаме с интересни програми, като можем сами да си, направим програми. Ето тук мои програми, но аз ще използвам програмите на Philips. Днес ще запържем също така картофи и рибата, която съм подготвил, пастърва. Така, аз допреди малко приготвях картофи. Може само да ги погледнете, да видите как така се получили. Ето. Да, супер мекички и наистина доста така ароматни, тъй като тук разполагаме с колко се може по-малко мазнина. Аз съм сложил точно една супена лъжичка зехтин. А имат ли вкус на пърженки? Имат вкус, да, най-вече, да. Аз обожавам пържено и със сигурност хората също обожават пържено, но избягват от многото мазнина. Ето тук искам също да погледнете как то си е точно така пригодено, както повечето изваждат, стават на 3 части, на 4. Тук е доста компактно. Така, сега ще започнем първо с тук нашата риба, с самото филетиране. Пастървичка ли е така? Пастърва, да. Но за целта ви трябва остър нож. Това ми е много сложно да ти кажа с филетирането. Не е сложно, просто трябва да се свикне. Така, от тук промушваме леко по коста. И изваждаме ето едно филенце. Ето го, е така изглежда нашето филе. Така аз съм подготвил също готови филета. И тук най-важното е, когато приготвяме филе, да изкараме всички кости от рибата. С помощта на пинцета. Да, това с пинцетата, много играна, ще си купа готово филе, но ти иначе ни покажи как става, да. Ако хората и ето тук могат да се справят. Моята пинцета е съвсем присубена за риба, за рибни кости, широка, удобна. И така изваждаме тук. Дай ми просто, че тук на веждата имаме кост. Едно да си да. Така. Идва ред към филето риба, да вкусим и да сложим в нашия ерфраер. Използвам малко зехтин, разбира се. Тоест, искаш да ми кажеш, ти няма мислиш колко ще му трябва, какво слагаш, да. Програма риба и то си знае. Точно така, да. Не, това е много добре. Винаги се чуда, като готвя нещо, не е риба въобще, каквото идея, дали се изпече, дали му стига. Какво сложиш не, сега? Тук, така, сега слагаме кедрови ядки и тук свежи билки, като босилек. Как босилек, без Станиславе? Това не е ли спанак? Босилек и спанак. Ага. Свежите билки са тук, босилек и спанак. Ето е така нареждаме и на филе. Така, тук с помощта на клечка за зъби ще запазим нашата ролка права, за да не се развали в ерфраер. Така, ето тук леко продучваме опашката, завъртаме и правим едно филенце. Браво, от пастървичка. Така, тук на тази риба и подхожда един маслен сос, който сега ще ви покажа как да го направим. Но нека първо да сложим самата риба в ерфраера. Така, ето тук поставяме двете филенца. Знаеш какво ми харесва, че е големичко, не е голяме, да, точно за две така. Филенца. И можем да приготвяме повече филета. Да. Така, и сега ще разберем ето тук на коя програма. Така, идваме тук на нашата програма. Домашни пици, месо, риба и морски дарове. Така, идваме към рибното филе. Филе от сьомга, в случая при нас е пастърва. Колко филета си имаме? Две филета. Ето и така натискаме на две филета. Задаваме дебелината. Тук ще зададем около 3. Така, искаме да бъде сочна риба. И поставете термометър. Тук най-интересно тогава. Ето има един термометър, който... Ето и така, сега ще го вкараме тук в рибата. А, боже, има и за сочна, и за препечена, и за несочна... Точно така. Ето е така. Да. Пускаме и рибата вече може да се сготви. Айде, сега така. Да те видя соса как ще... Или идва ред на, не идва ред на нашия сос, който е изключително лесен. Заграваме касерола. Ето тук. А това знаеш ли какво е?
каперси ли са? Не мога да видя. Точно тук. Така. Каперси. Ще добавя от тук 3 лъжици. Ето така с малко сосче. Те са солени, киселки, идеални за нашия сос. Така, момента в който започне да завира самия сос, ще добавим бучка по бучка тук масло в касеролата, за да предаде един маслен, хубав, гъст сос. И също ще добавим малко от лимоновия сок. Ето и така. Започна вече да загрява. И добавяме масълцето, за да се разтопи и да получим една нежна текстура. Така, искам също да покажа Гала, че на този ерфраер можем да приготвяме, както бях направил ето от този тип картофи, можем да направим и пържени картофи. Както виждаш, те си имат също идеалния цвят и хрупкавина. Наистина са, наистина е доста интересна тази машина. Така че, ето така, тук нашия сос е готов. Ще го посолим с сол. Ето. И ще приготвя тук една бърза салатка, зелена, която да подхожда на рибата. Тук са чери домати, микс италиански. Ето така добавяме. Добавяме няколко лъжички зехтин. Ето тогава нашия сос започна вече да се сгъстява. Да, браво. И на една нежна текстура. Ето и така. Отделяме на страна. Нашия сос е, както казах, бърз. Много лесно се приготвя. Добавяме още малко киселинност от соса за по-голяма свежест. Така, а тук ще добавя балсамов оцет. Ето и така. Времето на рибката оставащо е 15 минути. Така. Аз съм вече приготвил, както знаеш, Гала, винаги съм подготвен предварително. Ето може да видите каква идеална златиста коричка и това е само от ерфраера. Махаме костил, махаме шишчетата и добавяме рибката в чинията. А вярно има коричка, бе? Да, златиста е и наистина доста вкусна рибка. Така, тук ще добавим нашия сос. Ето така. Салатката. Част от салатката. Ето. И ще добавим по желание картофките. Дали ще бъдат пържени картофи или печени картофи. Важното е, че ароматът и хрупкавината я има. Ето е така, тук ще сложа в центъра картофки. И Гала, тук моята чиния е вече почти готова за моите колеги гладни, които ръкопляскат от среща. Да. Така, мога само да погледна и рибката, искам само да видим. Ето, тя е напълно вече почти е готова. Представяте ли за колко бързо време? Още не е свършило, да, но е супер, така. Добре. Еми, Гала, това е от мен с днешното предложение за пастърва. Чудно ти беше предложението, с удоволствие ще си хапнем после, а сега имам още малко работа с колегите.